Абе, доволни да са. Ще се къпи, то няма начин. Отивам. Да. Не казва нещо там. Да, другото момиченце Всички сигурно. така някакво вкъщи като вземи, но нищо не се разбира. Те си знаят. Това той на колко е? Малко е по-голям, Дани. Сме септември родени. 2 месеца е по-голям. Ноември 2 месеца има разлика. Да. Ние 6 навършихме, вие още не сте ги навършили 6. Те така се ни така. Ни го усетя почти на и 5. Да. Скоро ще стане. Как се очудва Данито, като седеше вече, нали? Стефанка вика на година и 6, викам, чакай. Не. Съвсем викам, тя знам, че нали мъничко по-малка. Аз това така, нали, гледах Данито и се чурих как вече седи, нали, седнал. Тогава Ивата още не седеше. Мисля, че ви още тогава той я подводи на 11 месеца. Тя Ива тогава, на 11 някъде. Август някъде проходи той. Ивче, На 11 Тогава месеца. така Ивка се държахте за ръчичка. събираш ли баби в кофта? Тя се напълваше от много отрано, Слагай в по-отрано още да кофтичката. ходим, а ние по Браво, скъща отпада. точно така, с тая лопатка. Но на 11 месеца вече стабилно си ходеше. На годинката също. Ние на рождения ден, там са го снимали. Оле, пък като гледам, има други деца, начин на годинка и нещо още са за ръка, са викам ужас. Тя е вече март е родена, на година и 1 месец, още няма чалън. Толкова ли? Аз я имам за много малка, пък то. Година направи тя. Браво! Ипче, я да видим мама какво си направила. Не знам, Я покажи. ако трябваше